Здравейте, приятели! Ако мислите, че Апалачите са най-лошото място, грешите. Цяла Америка е осеяна с горещи точки, в които хора изчезват по един и същ начин от 100 години насам. Има толкова много еднакви детайли, че бивш полицай от Лос-Анджелис, Дейвид Полидес, напусна службата, продаде всичко и посвети 30 години, за да събере над 2000 случая. Резултатът – поредицата книги Missing 411. И днес ще ви разкажа 6 най-странни правила, които се повтарят в 98% от тези изчезвания. Готови ли сте? Правило номер 1. Изчезването става за секунди. Хората изчезват буквално пред очите на приятелите си. Най-известният случай – Денис Мартин, 6 години, 1969 година, Great Smoky Mountains. Баща му се обръща за 15 секунди да говори с друг турист. Когато се обръща обратно, детето го няма. Търсят го 1500 души, хеликоптери, кучета. Нищо. Същото се случва с 3-годишния Джери Уилямс в Колорадо. Изчезва на 20 метра от лагера, докато родителите му палят огън. След 50 години все още нито следа. Правило номер 2. Намират ги на невъзможни места. Много от децата ги намират живи след дни, но на места, до които възрастен алпинист не може да стигне за часове. 1952 година 2-годишният Кейт Парк изчезва в планината Айдахо. Намират го след 5 дни на 19 км разстояние и 900 метра по-високо, спящ върху гола скала. Детето казва: голям човек с черни очи ме носеше на ръце. Друг случай – 4-годишният Самюел Бойкън в Северна Каролина 2016 година. Намират го след 4 дни на 6 км в гъста гора. Седнал, усмихнат, без дръскотина. Когато го питат как е оцелял, казва: имах си приятел. Правило номер 3. Дрехите са сгънати до тях. Това е най-лудото. Много хора ги намират мъртви или живи, но дрехите и обувките им са грижливо сгънати на купчинка до тялото. 2014 година, 63-годишният Майкъл Хърн изчезва в Йосемити. Намират го след 9 дни. Седнал до дърво, гол, дрехите му сгънати като в хотелска стая. Причина за смъртта неизвестна. Същото се случва с 3-годишния Кристофър Томпсънс в Невада 2019 година. Намират го жив гол, обувките му подредени една до друга, с връзките завързани. Правило номер 4. Кучетата отказват да следват миризмата. В 90% от случаите кучетата следотърсачи стигат до определена точка и спират, сядат, вият и отказват да продължат. Понякога дори се обръщат и бягат обратно към стопаните си. Рейнджърите наричат тези места точки на прекъсване. След тях няма нито миризма, нито стъпки, нито клонки счупени. Сякаш човекът е бил вдигнат във въздуха. Правило номер 5. Лошо време идва изведнъж. В 80% от изчезванията в рамките на 15 до 30 минути след изчезването се вдига буря, сняг или гъста мъгла. Това пречи на хеликоптерите и кучетата. Най-странното – метеорологичните станции в радиус 100 км показват слънчево време. Само над мястото на изчезването е апокалипсис. Рейнджърите го наричат парадоксално време и го вписват в докладите си. Правило номер 6. Профил на жертвата Полидес открива, че повечето изчезнали имат две общи неща. Немски или скандинавски корени почти 70%, високо IQ или специални умения, математици, инженери, деца с аутизъм или гении. Сякаш нещо ги пак избира. Финал Дейвид Полидес казва в последното си интервю преди да се оттегли: след 30 години проучване стигнах до заключението, че в тези паркове действа интелигентност, която не е човешка, и тя не иска да бъде открита. До ден днешен ФБР и Националната гвардия пристигат първи при определени изчезвания. И никой не знае защо. Ако отивате на къмпинг в Америка, дръжте децата си за ръка и никога. Ама никога не се отделяйте дори за секунда. Пишете долу:
Вярвате ли, че нещо там ги отвлича или ги връща? Абонирайте се с Камбанка, защото следващият клип е за Skinwalker Ranch, фермата, от която дори правителството избяга. Доскоро и внимавайте в гората!